Здрасте, дечки, добре дойдете в моето видео. Šta radite? Играхме горбо. Живи се не бива. Ви, не бива. Защо ви притиска? Само може да шлодам. Телефонът да не ми се блокира. Дечки, защо не ми бива телефона? Защо? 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 Защо не ми бива телефона? Отпрех съм дойде на школа, ама защо не бива телефона да играм? Аз това не го пиша. Иначе аз се викам Никола, ама пиша 5, 6, 7. И аз живи се не го напишах това. Слушате ли това? Спасих се. Защо го няма? Гледах в TikTok и право влезех в горбо да играм. И аз саках да го избришам колта. Нищо не биде. Ако дечки знаете как се викам у Roblox на голема и К-О-Л. И неудалечно, само на голема. И 91207. И толкова. Иначе, дечки, ако сакате да ми имате, дечки, момче, лайк и subscribe. Молям ви се много. Я тука. Тука, дечки, тука. Лайк и subscribe. Я може да тука. Молям ви се много, дечки. Лайк и subscribe. Нямам ни един subscribe. Още нямам. Ама имам от Бърчедовста ми. От и он ми гледа видеята. И смея се и даде ми лайк. И, дечки, това ќе биде за видео. И морам, чао. Чао!